България. Мистериите на Балкана. Тук има няколко, нали? Чешма. Не, това не е. Това е Карандил, ето на гората вила. Още. Трябва да има табелка, бе. Мисля от паметника някъде 500 метра по друга склона. 20 метра да стигна. Парк Синици камъни. Да, ето тук сме. Виж тук го подминем. Да, ама той виж как излиза от завоя точно. Аз така, че го завоя. Два пътя. Сега трябва да намерим едно друго отклонение, ама това още не това. Това тръгваме по билото. Това трябва да сидим пак наляво, едно ширене, има едно голямо широко и широко трябва да спускам надолу. Защото ако не го направим, ще излезем на Българка. От Българка наляво стигаш в Сливен, надясно Стара река, на улите Стара река и се отива на Елена. А пък на Даулите има такова. Писта има. И там си за време ходят да карат ски, има там една станция. Що го викат Даулите? Местността е така, че на фон трябва да се занимават с празенето. Аз мисля, че не е замръзнало, не знам каква е температурата, няма ще обед. Не, нямам. Какво значение има? Сух е пътя такъв. Само... Леко ще дадеш на скорост. На скорост. Хайде си бе голямата щалка.
ти минаш в пътя, да се върни то. Повече тук е ясно. Тя отива към града надолу, какво ще правим? По тази пътека да отива в града. Под водопада има рисунка. Това са по-летните мъки. Шпани се преби. Но това си е път тук, това е... Това сякаш нарочно направен път. Маскиран. Това си е път. Да. Изображенията върху камъните разказват как една вечер ваятелите почивали уморени край огъня, но при тях внезапно се появила със свитата си владетелката им. Разсмяла се, като видяла притеснението им, поради това, че ги изненадала. А после с тревога им разказвала за предсказанието на жреците, че ще настъпят тежки времена за народа им, че нашественици ще посегнат не само на земята, жените и децата, но и на вярата и езика им, че времето ще посипе с пепел следите и погълне в забрава телата им. Тогава те осъзнали колко важно е да създадат карантила, така, че за красотата му да прогледнат и слепите. И те го направили.
Чакайте, това как се казва? Язовир Силец камък, не те ли? Не, тук е язовир, не знам името му как. Карамбила. Та цялата местност тук се казва Карамбила. Еми Карамбила, но язовирчето как се казва? Не знам, и тук сините камъни, там не мога да кажа язовир, там как се казва. Трябва да има и риба. Ако устата изрича това, окото що вижда, а думите ни са като делата, духът ни окрилен ще е смат. Но ако салчност и ненавист апек ни заслепи, рибата в реката отровена ще дори. Отровата народът на Хатмехит ще раздели. Тогава твоята светлина ще ни води в мрака, о божествена Соптет.